изпитат никой от тези прави са перпендикулярни. И те трябва да бъдат перпендикулярни на една от другите прави. Не можете да бъдете просто перпендикулярни на себе си. А перпендикулярната права, просто за да имате зрителна представа за това как изглеждат перпендикулярните прави, две прави са перпендикулярни, ако те се пресичат под прав ъгъл. Така че ако това там е една права, перпендикулярната права ще изглежда така. Перпендикулярната права ще е пресече, но това няма да бъде просто някакво пресичане. Тя ще я пресича под прави ъгли. Така че тези две прави са перпендикулярни. Сега, ако две прави са перпендикулярни, ако наклонът на тази оранжевата права е m, нека кажем, че нейното уравнение е y, е равно на mx плюс, нека кажем, че това е b1, така че това е някаква y пресечна, тогава уравнението на тази жълта права, нейният наклон ще бъде отрицателната обратна на този приятел. Този приятел тук ще бъде y е равно на минус 1 върху mx плюс някаква друга y пресечна. Или друг начин, по който да мислите за това е, ако две прави са перпендикулярни, произведението на техните наклони ще бъде минус 1. И така, можете да напишете това там, m по минус 1 върху m. Това ще бъде. Тези две момчета ще се анулират, това ще бъде равно на минус 1. И така, нека да намерим наклоните на всяка от тези прави и да намерим дали някои от тях са отрицателно обратни на някои от другите. И така, права А, наклонът е доста лесен за намиране, тя е вече в наклонена пресечна форма, нейният наклон е 3. Права А има наклон от 3. Права Б, тя е в стандартна форма, не е много трудно да я поставим в наклонена пресечна форма, така че нека да се опитаме да го направим. Нека да направим права Б тук. Права Б, имаме х плюс 3y е равно на минус 21. Нека извадим х от двете страни, така че да отиде от дясната страна. И така, завършваме с 3y е равно на минус х минус 21. И сега нека разделим двете страни на това уравнение на 3. И получаваме y е равно на минус 1 трета х минус 7. Така че наклонът на този характер е минус 1 трета. Така че тук m е равно на минус 1 трета. Вече виждаме, че те са отрицателно обратни един на друг. Вземате обратното на 3, това е 1 трета и после това е отрицателно на това. Или вземате обратното на минус 1 трета, това е минус 3 и тогава това е отрицателното на това. Така че тези две прави определено са перпендикулярни. Перпендикулярни. Нека да видим третата права тук. И така, права C е 3х плюс y е равно на 10. Ако изварим 3х от двете страни, получаваме y е равно на минус 3х плюс 10. Така че нашия наклон в този случай е минус 3. Нашия наклон тук е равен на минус 3. Сега този приятел е отрицателната на този приятел, наклонът на този пък е отрицателен, но не е отрицателно обратен, така че не е перпендикуляр. А този приятел е обратното на този приятел, но не е отрицателно обратен, така че този не е перпендикулярен на нито един от другите двама. Но права А и права Б са перпендикулярни една на друга.